Това е новият модел на Модека. Мотокецовете Pierce. Изработен е от микрофибър, тук по цялата част, като имаме протектор на ябълката. Също така в предната си част имаме протектор, който пази пръстите, като и допълнително материал за превключване на скоростите, който запазва обувката. Тук имаме също отзад протектор. Въобще доста приятна обувка. Специфичното, че е с цип, благодарение на което много лесно ще се обува и се обува. Веднъж направите ли си стягането от връзките, че не е необходимо да го подметите. Подметката така е направена, че да осигури максимално сцепление с повърхността, върху която стъпвате, когато държите мотора или пък когато сте на мотора. Вентилирана е много добре. Езика е с вентилационни отвори, така че с топлите дни краката ви ще се чувстват приятно. Моделът Модека Pierce.